Здравейте, все пак, ако още не сте подготвили учебниците си и тетрадките си, ще ви покажам много лесно как да украсите вашите тетрадки. От такива грозни тетрадки може да стане нещо красиво. И така, нужни са ви два цветни листа, корица от стара тетрадка, ако решите, разбира се. Стикери, който желае. Разбира се, задължително е лепило. Цветно тиксо. Аз имам най-различни цветове, не съм избрала лилавото и златното. Аз ги купувам най-различни цветове. Аз купувам цял един такъв голям пакет от левчето за 1 левче. Брокати, лилаво, златно и червено. Изрязани картинки от някое списание или нещо подобно. Така, първо взимаме една от тетрадките, примерно тази. И ще вземем един от листовете цветните. Ще изрежем и ще залепим отпред и от тази страна. Да започваме. Забравих да спомена, че ни трябва една ножица. Сега ще я покажа. Аз съм избрала малка ножичка. Да започваме сега. Ето така стана отпред. Сега ето тези участъци, ако ви останат, покривате ги с лепило и ги залепвате от другата страна. Другият ми съвет всъщност е много по-добре да ги отрежете. Имате два избора, ако лепилото ви не е толкова добро като моето. Започваме с другото, почваме да мажем лепила. И така, започвате вие. Така, вече намазахме, то даже се личи. Взимаме листчето хартия и го поставяме внимателно. Тези, които са по-малките от вас като първокласничетата, могат да помолят и помощ от родителите си. И сега изрязваме. Получава се нещо такова. Да започваме с украсяването. На тази тетрадка съм решила да има тиксо. Докато намеря къде е краят. Ето така се получи нашата сладка тетрадка. Само тук ще има такива. И ето тук мисля да има такива. Да започваме. И едното ще стане по-голямо, другото по-малко, защото аз така съм избрала. И сега започваме с брокатите. Отваряме един брокат. И примерно рисуваме едно сърчице. Само искам да кажа, че аз не рисувам хубаво, така че не се сърдете. И така, нарисувах едно сърчице и сега ще го подобрявам. Хора, сърцето не ми се получи. Всъщност, ако видите на тъмно, изглежда много по-добре и сега ще преместя камерата на тъмно, за да видите. За жалост не може да се види, но изглежда много красиво. Той изглежда червено. Но при вас се вижда оранжево. Изчакайте един момент. Сега май го виждате. Много добре изглежда. Много интересно. Пак не се вижда добре, но пък при мен се гледа много добре. Червено, тиквено е. А то беше оранжево. Добре. Да го украсим с стикери. Жалко, че не можете да го видите, но и наистина много добре изглежда. Наистина. Така. Аз имам тук доста стикери. И ще избера, сега ще покажа кой. Ето този. На Wings. Слагам го в горният край. Ще ви покажа после как съм пресъздала тетрадката. Ще сложа един на Флора. Един на Стела. Този набум е много развален. Развален е този набум. Един на Кико. И му стига, защото иначе ще стане пренатруфено. И така ще сложа малко златно.
Ето така се получи тетрадката. От такава на портокали стана такава. Да започнем с другите. Взимаме тази тетрадка. Така. И ето тези листчета. Сега ще ви покажа как съм ги наредила по-късно, след като ги наредя. Следващата тетрадка от онази ужасна щереп стана ето такава. Аз мисля, че тази е много готина. Отвътре е така. Отзад е обикновеното. Разбира се, аз ви предлагам тези тетрадки, но ще кажете, тя с такива ли тетрадки ще ходите на училище? Всъщност аз не ходя с такива тетрадки на училище. Само ви ги показвам. Те ще са ми за вкъщи, за упражнения. Но иначе аз използвам тетрадки само на Холи Хобе. Да започваме с другата тетрадка, която мисля да сложа в зелено и да украся с тази корица. Ще изрежа момичето. Да започваме. Ето така изглежда момичето. Сега ще му изрежа ето това отзад това и от тук отвътре всъщност. Чакайте да видим къде има. Ще прибавя ето тази вътре. И ще сложа нещо от тези, сигурно надписи или нещо от красота. Отвън, ето тук отдолу и нещо ще направя отдолу. Да започваме. Не, всъщност може да сложа малко лилав прокат. Да започваме. Ето така се получи отпред. Не се вижда добре, защото това е лилаво. Чакай малко, аз го приближавам. Тоест, ще се пробвам дали ще стане добре, ако приближа тази тетрадка тук. Да, ето вижда се. Ето така много добре изглежда. Така сега като изтъкна изглежда много яко. Как брокатите са нанесени. И придават много сладък и слънчев вид. Надалеч изглежда... Не, ето и надалеч изглежда вече. Изглежда, че тетрадката стана червено. Тя е много готина. Вече се е и леко така набръчкала и става един много готин ефект на докостване. Наистина е много готино. Ето тук така виждате по златното как се набръчка и става един много готин ефект на докосване. Аз мисля, че съм засипала тази тетрадка, всъщност стана много приятно. Добре. Да изрежем това тук отзад и момичето отвътре. Да започваме. И ето това изрязах, т.е. това остана от това и ето това изрязах и сега ще го залепя. Получи се много сладко, започваме. Ето как се получи отзад, сега ето така се получи отзад всъщност. Ето го. Сега ще сложим ето тук вътре, ще видите как ще стане. Ето получи се като нова тетрадка. Аз го залепих само на първият лист. Всички останали листове могат да се отварят. Така. И така. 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 И така. И за мен зелената ми е любима и тази. И другата ми е любима, но най-много тази, защото тази много ми е интересна. Как се получи тези вълнички. Но иначе любимата ми е зелената, тази ми е най-интересна, а другата е защото е на Friends. Така, пишете ми в коментарите коя много ви е харесала. Коментирайте, абонирайте се за мен, ако още не сте се абонирали, защото искам 20 абоната, понеже съм се сетила за една много готина игра. Трябва да харесвате всички клипове, за да участвате в играта, още сега ви го казвам, да сте ги коментирали. И така, ще печелите една много голяма награда, този, който трябва да, за да участвате в играта и да спечелите един огромен подарък. Те ще бъдат кукла или една много готина нещо за стаята. Чисто нови и то и двете неща. Човекът, който ще спечели, може да си избере едно от двете неща. Ако не колекционира кукли, може да вземе това за стаята. Ако колекционира кукли, ще си избере куклата. А пък ако много му харесват и двете, ще му ги дам и двете. Този, който не му харесват и двете, не знам как ще стане, да вземе едно от двете. А този, който е избрал куклата, този, който
е останал на финалата и е загубил, ще му дам другата награда. И така, ще му ги изпратя по почтата. Затова харесвайте клиповете ми, коментирайте ги, абонирайте се за мен. Искам да стане по-бързо 20 абоната, защото подаръците чакат. Правилата на играта са само тези. Трябва да харесате всичките ми клипове, да ги коментирате и да сте се абонирали за мен, за да участвате. И така, Ванеса говори прекалено много и за това довиждане. Напишете ми в коментарите коя от всички тетрадки най-много ви е харесала. Или дали въобще са ви харесали. Чао!